Така, хора, сами така тъбък в рак. Днес започваме нова поредица на Skyblock. И така, ето така ме позна с тези работи. Не съм отварял нито честове, нито нищо. Отдолу е добре, всичко е окей. В честа имаме брони, така, както е доведено. Нека оставим тези работи. Така, нека видим какво имаме. Така, имаме Set Your Home, което сме го направили. Имаме Island Level. Стоп, най-добрите. Change Biome. Challenges. Някакви по-глупости. Гледнем така пак. Team Members, да, тук, ако някой иска да играем заедно на тази Island, да казва, защото съм в сървър. Вау, това са Исландите на други хора. Как му сменяме това Island? Искам да сменяме с Island. Ето така. Go to the shop има Island Level. Кой е Island Level? This way to Island. Island Level is 29. Да, тук беше. Оп. Ами, аз предполагам да започваме. Защо нямам бърдичок? Хубаво, че имаме... Тези няма да ги обирам все още. Първо ще събера дървото първо. Имам 500 парички, не знам как се събират парички. Ами ми по-нататък ще избирам повече работи. Как стават за работата? Надявам се да се чувам добре. Чакайте, че не съм играл. Не искам да снимам Survival, защото още е едно смешно. Абсолютно почти всеки играе Survival. С това аз реших да направя Skyblock поредица. Вместо Survival, Skyblock. Мисля, че Skyblock ще е доста по-добре. Да, точно така мисля. Ставаме тук всичко, защото знам, че... Да, този голем, сигурно ще чуете. Какъв е това голем, бе? Ето, битакът е били враг. Това е пазителя ми. Всеки сървър е различно. В този сървър е голем и в сървър, който е кокошка. В смисъл, ако се спавнат мобове или нещо от сорта. Какво пише горе? Тук пише нещо, смисъл. Ето го. Вот. Ето го е, виждам го. Добре, няма да опитвам. Всички се го спра на клипа и ще погледна какво е писано, защото... на F5 няма ли стане? Нова плейс. Вот. Бягай, бе. Или това е админа, или този е дошъл на гости. Що пък не? Що пък да дойде на гости? О, защо виждам различни хора на моя Island? Само махайте се, тъпа, бе. Така. Взема да си крафна. Не. Така. Скръста не опада. Ти се кръсташ отпадна, да? Ето, опада.
Сега ако дам пак F5 и видя още малко, не е лесно, ще се скара. Да видите и тъй. Добре, аз ще дам някакъв пак и от сервера, не ги разбирам. Мисля, ето. Не игра по стилчко. Защо не игра по стилчко? Имам кактус, лед, кофе с вода, дия, цел мода, там да се. Фак! Фак! Собствения ми гуард ме уби. Собствения ми гуард ме уби, да. Ходам. Имаме слънце. Давай, ето. Що ме убива? Абе, смешник. Що ме убива? Ай, кажи. Кажи, що ме убива? Пака ми обнуба. Що ме убива, е? Защо ме убива? За ти ми букам кончето. Баб ти собак. Трябваше му отпукам кончето. Трябваше му отпукам кончето. Трябваше да фане да му отпукам кончето. Отпукам от бойта. Пати смешника. Почва му уби и истина. Пукам кофета на хотата аз на тебе. Колко ли е блоко? Дълбоко. Чего не предсте? Так. Не трябва ли първото нещо, което да направите на Sky Block е ферма за кабелстрой? Ще отговоря веднага. Ничи грижня. Отговарям ви на секундата. Да, че принципа е първото нещо. Не забудя закон. И края на Sky Block. Така да направя. Сигурно си викате, да, вървите на 13 фокуса, много свободно. Да, върви на 13 фокуса. И какво това? Не ми лага. Отдолу е края, не? Долу би трябва да е края. Да, това ще го правя по-късно. What? Скана кликаме. Получих MCMO. Да, ясно се вижда. Сега точно правя на малко място, защото гледах интересно диаманти. Гледах един сервер. Български сервер. И там админа, не знам, омара, яко ги троваше с вената. Зато и ще се скрия ник. Добре, сега това остане така. Сега да остане така. Хоп. Почвам да се горе. Къде фак не е горе. Фак не е отбутни го тура. Отбутна? Нормално, който че би трябвало да огладнявам. Така, два торча. Торчи. Тук. И тук. Аз сигурно спитате, защо махна тези два торча, какъв бе смисъл, нещо чисто. Да може да... Съжалявам, може би малко бавно действам, но не съм играл. Не съм играл survival от
Колко време не съм играл за време? Това. Си! Не мога си. Защо там? Защо и там? Така сега. Хоп. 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 Ако се чуете, това е най-полезното нещо за Skype. И слънце. Да. Много полезно тези работи. Тези промодерна плоча. След малко ще направя... Добавих си кепката, но... Да, добавих си кепката. Кой идиот ще се забави кепката, кажете ми. Нека махне трябва. Оба. Сигурно ще чуете защо не обрах всички дървета. Не обрах всички дървета, защото искам първо... Ето, така да направя. Хоп. Тому ще казва защо ми дава да си строя. Бях готов да се гъмна. Сигурно не го хубаво. Ей така ще видя. Ще направя малко, искам да е малко по-голям, за да мога да изгубвам айтем. Затова не взех онова вървам, който е ето. Ето на това, мисля, че ето това върва. Да. Защото като го взема, ще изгубя всички сидове от самото върва. Лагва сервера, окей. В момента не искам да попадам, защото имам почти един стак. Това сигурно е глупаво, който правя в момента, но... Дали мога да се бутна голем, а? Какъвто съм идиот. И за този голем няма ми трябва много, ама... Той ме уби. Той ме атакува. Той ме атакува. Ще бъде фака голем. Трябва да му върна. Добре, бъдни с малко, да. Мърдни малко. Аз бе, мърдни като нормален човек. Да се разбираме без бой, защото ще изляза от пак нещо на котъм. Така. Аз тъмва се. Да, това може да го правя и в камера, но гледам. Пак забравих много важно нещо. Пак забравя да си пусна таймер. Таймер! Колко време снимам? Добре, се почва. Да. Пак забравя да пусна таймер. Колко време е клипа? Нищо. Следващия път ще се опитам да се седя. Това не ви харесва. Мен съм западнал шифта с двете ръце. Защото ако падна изекира цяла вечер. Ако падна, ще е много смешно. Добре, видяхме този айрон там. Не го видях само да е спокойно, но се посенете. Добре, нека се... Нека махнем трева. Може би това вид няма да е много. Ще гледам се не почва 15 минути клипвате.
4 сигурно. Вече имам 6. Това е хубаво. Другото хубаво нещо, което е, че... Как се казваше, чай, да сме смисъл. Да, имаме си градина. Която тя сама по себе си дава сигурно. И готово хубаво ядене. Не ядене. Оба. Това моркова. Типа за вкусно. Даде ми още едно мъцало. Ако не виждате, мъцалото се вдига горе. Горе в... Къде горе? Извинете. Дясно. Бордера. Мъцалото се вдига. Мисля, като се вдига. Това е едно нищо и... Това да е край на този епизод. Тази пшеница не знам за какво ще трябва, ще направя хляб. Хоп, я направя. Тази гъба, тези гъби. Не съм да ги посъвя, смисъл. Колко знам гъбите може да се... Съм не да ги... И така и неговите глупости. Да ги поставя. Вземи гъбите това. Или ми взе гъбите, или ги поставя, аз не виждам. Най-вероятно взе гъбите. Нищо. Голяма работа. Така. Последното, което ще правя на клипа е това. Ето това тук. Нека обезпасим великият кол, който ще дропне. Великият кол. Колът. Ето така. Даваме 3 мъцала за един клип. Това е супер яко. Ето този кол. Сега да го скопаем. Да не падне. Тук е края на поля. Сигурен бях, че е края. И другото, което е да обезопасим. Той диаманта си обезопасим. Там има бедрок? Защо има бедрок? Кажете, ако ви хареса тази поредица. Това ще е от... Ще е от това видео. Това ще е от това видео. Аз съм така търджи фрак. Ще ми приятно. Това е великият кол, който взехме. Сигурно сега ще поиграя малко. И ще се видим в